И продължавам по същия начин тук да разкривам. И ще се видим, като съм поразкрил някаква част. Прахоляк голям. Лека по лека почва да се разкрива. Хора, разкрих по-голямата част. Сега ще махна тук някои от летвите, за да мога да имам достъп да хода, да ида нагоре, да махна капаците, да разкрия останалите цигли, да може всичко да е освободено.